Добър ден. Добър ден. Аз чух от моите приятели за кастинга и долу да се запиша. Много хубаво направиха. Къде сте? Аз съм от град Пловдив. Пловдив. На Да. колко години сте? На 27. Как се казва? Нали преди малко ви казах? Извинете, стой се. Драган. Добре. Освен пеене, друго какво мога да направите? Само мога да пея. Само мога. Добре, заповядайте. Уморих се да прощавам, уморих се, като сякаш да бъда в съня си аз да плача, да те търся, да те викам в нощта. Уморих се да чакам, уморих се да прощавам, уморих се, като сякаш да бъда в съня си аз да плача, да те търся, да те викам в нощта. Мога да я пея на друг език, ако искате. Добре, може. Каквото можеш. На гръцки. Каквото можеш. Посмоли се сигана супу сигана херия мегуф сигана кема. Посмоли се сигана супу сигана херия мегуф сама херия. Una sevro nasu posagapo, una sevro nasu menapono, una saimane nasu gibonen na. Може ли те да пеете на поп? Поп музика... Не, по принцип аз само съм любител в къща. Значи, да вземаме... Защо се смеете, господин? Нещо... Не смееш. Ако съм направил нещо, Не. нали, извинете ме. Не. Кажете да или не. Според вас как е? Според мен да. Малко. Да направим Не, песен. трябва... Не знам, пияни дойдохте тук. Нещо преки за вашия въпрос. Не, моля се подиграете. Ако се подиграете, се отивам. Не. Ами аз казвам да. Първата песен беше много добра, ама втората и аз не харесах. И Дайте ми шанс. можете да играете? Не. Малко шоу. Ами, Нямам. не, поне да пее още една друга песен, Още две. за да му кажа да. Още две песни. Ако може, Една мога да ви пея на турски, ако искате. Добре. Няма значение каква да е. Добре. Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım ey? Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Sen benim oyunumu bittikten sonra seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna diser senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan yüzümden. Ölmeyi kafama takmıştım zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Аплодисменти. Благодаря. Много хубаво. Благодаря, Може да беше продължиш напред. може да продължиш. Мисля, Да. Но искам да играеш. Това Не мога, моля ви. Значи, Ако може да играете да, много хубаво ще е. Защото в по-фолка, не знае, като пееш малко песни. да, но аз не е само не да знам да пееш, танцувам. Сам... Трябва да се научиш и малко по-скоро да го пътиш. Добре, всичко възможно ще направя. Дърпай го. Развивате му, честно да ви кажа. Да.
Моля ви се, не ме накарай да танцувам. Моля ви се, малко. Не, моля ви се. Ще се потрудите да напред. Да. Джайор, салонска музика. Ами за... Фертиш!